Телевизия Европа, Свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. Първата реакция на премиера Бойко Борисов, когато се появи съобщението за публикация в каталунския вестник El Periódico за някаква къща или пране на пари, в контекста на които теми беше замесено и неговото име, гласеше, че това е работа на неговия комшия по институция и през улица Дундуков от другата страна и на Русия. Дори Бойко Борисов каза, че се бил обзаложил на няколко рубли, какво ще стане в крайна сметка. Рублите и Русия, за всеки, който мисли логично и малко по-систематично, особено когато става дума за подобна интрига, се асоциират с руските специални служби, руския шпионаж. Един шпионаж, който може да разработва и да пласира активни мероприятия от такъв калибър и да създава интриги. Дали това обаче наистина може да бъде допуснато, че руснаците стоят зад публикацията? Как да отделим митовете от фактите за руския шпионаж? Сега мой гост е един от специалистите по тази тема, доцент доктор Момчил Дойчев, който е съпредседател на Атлантическия съвет в България. Добре дошли. Добре заварили. Да започнем от тезата за руската намеса в тази публикация и така обвързването с руски специални служби, нещо, което бихме могли да надградим с въображение. Аз не зная точно как стоят нещата с този случай. Ние можем само да гадаем, но ние знаем прекрасно, че нашата европейска цивилизация е подложена на хибридна агресия от страна на Руската федерация. Става дума за страните от Европейския съюз и НАТО. Всички страни. Като казвате ние и като казвате страни, това е много важно да се уточни, защото от времето, когато служебен премиер беше Георги Близнашки, се създаде едно впечатление, че понятието хибридна война не се приема с особено разбиране, да не кажа особено охотно, да. От, както се оказа, 75% русофилско население. Аз не знам дали е 75%, защото зависи как са го питали. Нали? Това е много важно да се уточни. При едни така доста по-системни и така научно обосновани изследвания ще се види какъв процент е това русофилско население, защото когато аз съм участвал в социологическо изследване, в който имаше въпрос на кого можем да разчитаме за решаване на нашите икономически проблеми, отговора за Русия беше 6% от гражданите смятаха, че можем да разчитаме на Русия. Така че трябва да видим за по всеки един конкретен повод как стоят нещата. А що се отнася до това, че огромна част от българското население действително не е запознато с това, че се води срещу нашата държава хибридна война, това вече се дължи и на самата специфика на хибридната война, тъй като тя никога не се обявява, но се води активно. Тя се води с милитарни, но и най-вече с немилитарни средства, което означава преди всичко идеологическа пропаганда, психологическа война, кибератаки, корумпиране на политическите елити, включително на опозиция и управляващи, създаване на медии, които отразяват гледната точка на водещата агресия страна, в случая Русия, спрямо, да кажем, България. И всичко това представлява трудност за отразяване и поради тази причина е и това неразбиране. Добре, за нещо това. Много важно. Когато говорим за необходимостта да се отделят митове от факти, свързани с дейността на руския шпионаж, да започнем подред. Тази хибридна война. Каква е ролята като основен инструмент или съпътстващ инструмент в нея на
руският шпионаж. Под шпионаж разбирам нещо много по-разширено. Това е инструментариум не само за събиране на информация и разгръщане на подривна дейност, но и един много специфичен пропаганден модел. Точно така е. Съвременната хибридна война няма нищо общо с представите от предишни начини, заводени, да кажем, дори на пропаганда, агитация, тъй като това е една нелинейна, дифузна война, в която няма фронтове, няма граници, които да не могат да бъдат преодолени. И това създава допълнителна трудност. Така че тук не можем да говорим за класическия пример за шпионаж. Просто завербуване на част от политическия елит, така да се каже, заливането на населението с митове и легенди за неговото състояние. Аз тук съм си направил труда и съм изчислил 40 основни мита и легенда, които се разпространяват в момента в България, относно това какво се случва с нас самите и които са действащи, които се непрекъснато чрез медиите се разпространяват и които оказват негативно въздействие върху разбирането на обикновения човек какво става с неговия живот. Кажете някои от основните. Това само, между другото, искам да кажа, че то се дължи и на това, че съвременните либерално-демократични елити в западните страни пропуснаха 90-те години и началото на 21 век в този смисъл, че се промени ситуацията в епохата на глобализация. И тук един автор, Дин Чандлър, в Democracy Unbound казва, че нелинейните подходи, в която се води хибридната война, предполага, че съвременният либерален възглед за държавата като монолитен и хомогенен актьор, управляващ една плурализирана общественост, вече не работи както на онтологическо равнище, така и на нормативна легитимация на съвременната политика. Какво означава на прост език това? Това означава, че неподготвеността на тези елити да отразяват новата ситуация в епохата на глобализация, всъщност помогна за хибридната война. И ето сега конкретните тези на руската пропаганда, насочени към България. Рухването на комунизма е довел страната до катастрофа, до ночувана бедност и нищета. Цитирам, това са заглавия от определени медии. Демокрацията унищожи процъфтяваща България. Приватизацията е криминална. Евроатлантически избор е погрешен. Европейския съюз се разпада. Европа загива. България е загубила своя суверенитет. България внася повече средства в Европейския съюз, отколкото получава. Ако влезем в еврозоната, банковата система ще фалира. Въвеждането на еврото ще доведе до двойно повишаване на цените и до масово обедняване. Европейските ценности са чужди и враждебни на изконните български ценности така, и така нататък. Хайде и така да нататък. Се замислим. Да. Това е точно и много, много прецизно отражение на основни пропагандни, митологемни постулати, антиевропейски, да, които се лансират тук. Да направим един бегъл анализ и то само с просто око на широкия фронт на облъчване с тези хибридни послания. Ами това не е типологизирано само да кажем вляво. Не, не. Това е, например, Стив Ханке. Давам го като абсолютно пример. Човек, на когото България е разчитала по какви причини, това е друга тема. Този човек идва и ти казва 15% от спестяванията ще изчезнат, ако се разпадне борда, ще станете като Гърция, ако влезете в еврозоната. Хибридка? Хибридка. От каква позиция го прави? Можем да гадаем. Но той не е прононсиран руски агент на говорене. Просто до сега поне профила му не е показвал това. Тоест имаме един пъстър фронт, който е толкова преплетен и сложен, че някак си как да му противодействаш. Точно това е цялата сложност. Ако нямаш сложност, интелект, разбира какъвто се, няма. Какъвто, за съжаление, няма. Значи специално относно Стив Ханке. Тук трябва да се има предвид и обективни трудности, които съществуват, които не са свързани пряко и непосредствено с руската пропаганда, но се използват. И фактически ние виждаме, че тези, бихме казали, митологеми или просто абсолютни лъжи,
в буквалния смисъл на думата, които се разпространяват, някои от тях имат обективна основа. Т.е. имат основания хората да се тревожат на основата, разбира се, на предишния си опит, особено от 96-97 година, когато всички знаем, че доларът стигна до 3000 лева и когато този, който направи така долара да стане 3000 лева, Румен Гечев сега ни обяснява, че като вземем еврото ще стане... Разбирате ли какво се случва? Изпрани, препрани образи. Точно. Те влизат в нови позиции, започват облъчване с ново качество. Срещу тях обаче не само няма система от контрапросветени контраговорители, няма. А като че ли дори липсва разбирането за необходимост от такава система? Точно така. Липсва необходимост и поради тази причина тази пропаганда е доста ефективна. Доста ефективна, защото не е създадено, все още не действа такова звено, което да противодейства реално на тази пропаганда. Ние предложихме преди няколко седмици от Атлантическия съвет на България да се използва, примерно, тази руска база за мека сила, в която се канят да правят в край Варна, да се използва за точно обратното, за противодействие на хибридната агресия, защото това е агресия, не е още война срещу България, но да се използва за това, в това направление. Тоест, тук трябва да се създадат мозъчни центрове, които да отразяват и непрекъснато да контрират тези пропагандни лъжи, дезинформации, полуистини, така, защото те са най-опасни. И забележете обаче какво ни съобщавате? Мозъчен център, мозъчни центрове в множествено число. Да. В един център не може да има само един мозък, трябва да има събрани експерти. Да. Точно. Мозъчни центрове означава множество центрове с множество експерти. Първо, има ли ги експертите в такова количество и с такова качество? Второ, как при тези пробити, деморализирани, в основата си демотивирани и дезориентирани медии в България, прокарваш нещо, което е генерирано в антипутински мозъчен център, като устойчива концепция за наистина образоване на обществото? Как става? Къде? В момента никак не става. И, тогава? Никъде не става. И за това... поне може да се започне с това, според мен, че има над 120 сайта за разпространяване, както вие казахте, на путинска пропаганда, антидемократична. Над 120 сайта, които голяма част от тях са без... Аз мога да изборя част от тях. Много са. Между другото, вижте, казахте, можете да изброите. Да. Не попадаме ли в риск, защото по какъв критерий... Да. Защото, вижте, разбирам какво се получава. Може да кажем, ще ги изброите. Те биха могли, ако изобщо репликират, да кажат, не е вярно. Клеветът ни. Да. Нямаме такава доказателствена стойност, която да е с... Значи, когато се идентифицират тези на руската пропаганда, която идва от РТ, примерно, и изобщо от Москва, и виждаме, че те се... така да се каже, мултиплицират и препредават чрез определени медии. Да, няма да ги спомена, но те са над 120. В повече или в по-малка степен. Включително както крайно десни, така и крайно леви. Защото целта на хибридната война е да раздели, да разцепи, така да се каже, консенсуса на едно демократично общество, като подпомага както крайно леви, така и крайно десни. Сега, има нещо, което стои като базисен въпрос. И това е въпрос. За какво е всъщност на Руската федерация при президента Путин да води такава хибридна война? Каква е истинската цел на хибридната война? Истинската цел, според мен, на хибридната война и защо изобщо започна, според мен, се дължи на един много прост факт. Съвременният модел, който Путин наложи за развитието на Русия след провала на Елциновата демократизация или опит за демократизация, се изгражда върху един, това ще прозвучи много смешно за някои, на основата на един
олигархично-мафиотски модел за ръководство и управление на обществения живот, който се основава на манталитета на болшинството, мнозинството от руснаците. Путин прекрасно разбира, че този модел не може да бъде успешен икономически. Това не е китайския модел на китайски така наречен социализъм, който всъщност е див капитализъм и за това е успешен. Путин прекрасно знае, че не може да се съревновава в Европа и изобщо в, с западния свят, за да достигне това равнище, жизнено равнище на собственото му население, което естествено населението го желая, с този модел. И затова той се опитва от друга страна, за да спре разпада на Руската федерация, защото тя е подобна на Съветския съюз като организация. Той се опитва да превърне западните страни в подобие на Руската федерация. Той не случайно подпомага както крайно десни, така и крайно леви. Както в цяла Европа и включително и в Съединените щати. Вие виждате, безспорно е, че господин Тръмп беше подпомаган от путинската пропаганда. Не казвам, че тя го е избрала, защото имаше много вътрешни причини, които помогнаха на господин Тръмп да стане президент и политиката, която води, според мен, ще му доведе безспорно, без всяко съмнение, втори мандат. А сега руската пропаганда, забележете, подпомага най-крайно левия кандидат на демократите Сандърс. И това никак не е случайно. Това е логично. Това е напълно естествено. Цели си да се сблъскат основните сили в обществото и да разрушат институционалния модел, цивилизационния институционален модел, благодарение на което западните общества са успешни и привлекателни. Така, и от гледна точка на това разсъждение, защото това е всъщност част от един разширен анализ, което правим. От гледна точка на това разсъждение, как да бъде построена една контракампания срещу хибридната война, чиято цел е тази, за която говорите. Контракампанията срещу хибридната война трябва да бъде построена на няколко основни така пункта, което означава първо, че трябва първо да има създаване на един координационен мозъчен център или мозъчни центрове. Айде за мозъчни центрове, дали имаме толкова мозък, не знам. Но един координиращ мозъчен център, който да веднага да отговаря на всяка една хибридна атака. Защото тези дезинформационни атаки действат една след друга. И трябва да се противодейства. Сега, трудността идва от това в хибридната война, изобщо в хибридната агресия, че вие не може веднага да отговорите дори на най-така елементарната лъжа, която обаче може на едно манипулирано, едно чалгизирано обществено съзнание веднага да бъде прият. Вие няма как веднага да отговорите. И за това вие трябва да създадете една цялостна стратегия първо, която да отразява тази... И прав сте, тази атака хибридна, сложна и многопластова трябва да бъде отразявана. Как би могло наистина да става това и всъщност наясно ли са българите с понятието хибридна война, тема за след новините?